Госпожо, как се казвате ви? Казвам се Зоя Тодорова Тодорова, от град Троян съм. Преди 10-15 дни ви прегледах. Да, имах... Открих камъни в злъчката. Камъни в злъчката, имаше проблем в черния дроб. Така. Знаехте ли, че имате камъни в злъчката? Ами, точно, че имам, не, но... Се досещахте? Да. Усещах черния дроб като цяло, така, малко тежест и... Да, дискомфорт. Да. И изпихте билката за жлъчка, какво стана? Изпих билката за жлъчката и изкарах камъчета, и то така доста големи камъчета. Доста големи камъчета. Да. Изненадахте ли се? Изненадах се от големината им, най-вече и доволна съм, че се изчистиха. Изчистиха се? Да, сега ще повторя пак процедурата. Добре, олекна ли? Да, чувствам се по-добре. Чувствате се по-добре? Определено. Добре, олекна ли ви наставите? На тялото. Заставите все още не съм така сигурна. Но... Малко време е минало. Да, малко време. Просто седмица и нещо е. Откакто съм изпила, да. Добре. По-нататък ще се видим пак. Разбира се, ще се видим и ще продължим лечението. Много ви благодаря.